Първа копка за изграждането на нов тенис корт в Обзор направиха кметът на Несебър Николай Димитров и кметът на Обзор Христо Янев. Спортното съоръжение се финансира от бюджета на община Несебър и ще е с изкуствена настилка с стандартни размери в съответствие с европейските стандарти. Намира се до градския стадион в Морското градче. Припомниме, че в края на февруари тук бе направена първа копка за мини-футболно игрище, част от по-голяма спортна площадка, която е финансирана на 100% от Европейския съюз по оперативна програма за развитие на сектор рибарство и е в резултат на добрата координация и сътрудничество между община Несебър и кметство Обзор. Освен мини-футболното игрище и тенис корта, жителите и гостите на Обзор ще се здобият и с писта за бягане и скок на дължина. Предвижда се и професионално осветление, трибуни с 26 места и висока 6 метра ограда.